Първо, значи служебният министър-председател господин Главчев ми се обади, мога да потвърдя, че се обади първо на мен. Аз разбира се, съм се консултирал с председателя на партията. Аз няма да взема решение, като заместник-председател на партията, няма да взема решение без да изговоря това с него. Получих пълна подкрепа от господин Борисов. Така че първият разговор е между мен и господин Главчев, който очевидно не е могъл да се сработи с външния министър, който те освободи, господин Димитров, и де-факто е търсил възможност, в крайна сметка, да направи така, че да гарантира ясна външна политика, опряна на ясен европейски и проатлантически профил на човек, който със сигурност ще следва подобен тип политика. А готов ли сте да поемете поста? Аз съм готов. Въпросът е, че първо тук имам едно голямо разочарование. И то от колегите от Продължаваме промяната, Демократична България. Значи, тяхната логиката на техните изказвания до момента следва изцяло логиката на президента Радев. Не можело заместник-председател на партия да бъде служебен външен и какъвто да бил министър. Сега, с промените в Конституцията, които направихме по настояване на ППДБ, логиката за съставяне на служебни правителства беше променена изцяло. Служебното правителство вече зависи изцяло и напълно от парламента. Назначава се от министър-председателя. Ролята на президента е напълно променена. И министър-председателят трябва да търси подкрепа тук в парламент. Служебният министър-председател трябва да търси подкрепа от партиите тук в парламент. Всички хора, които са предложени за потенциални служебни министър-председатели, всичките се избират от парламента. С парламента вече им е дал някакво доверие да бъдат на тези постове. Дали ще шефа на БНБ, на Сметната палата, на Народното събрание. Тази е логиката. И вместо колегите от ППДБ да излязат да защитат логиката на промените на Конституцията в момента, те се занимават с това да обясняват чие щяло да бъде служебното правителство или чие е било служебното правителство. Което е съвършено невярно от една страна, а от друга страна, ако президентът подпише и аз стана външен министър, който не ми е самоцел, но в крайна сметка, ако това е така, ние спокойно можем да излезем и да кажем, да, ГЕРБ носи отговорност в момента за външната политика на държавата в служебен кабинет. Аз не му се меса на служебния министър-председател. Вие сте човек с опит, доказали сте се на тази позиция. И е нормално той да настоява точно вие да се... Аз до момента от служебния министър-председател господин Главчев не съм видял той да дори за секунда да промени опозицията, която вече е взел, и предложението, което е направил. Това е едно. Второ, за президента Радев това ще е тест за неговата геополитическа и външнополитическа ориентация. Той много добре знае какви външнополитически позиции имам аз. Много добре знае какъв е каква политика ще следвам като външен министър. Това за него ще е тест и пред партньорите. Но... Видно ли това, че няма външен министър в момента? Тоест има в момента, но и се иска смяна само. И ако не бъде назначен следващия, смисъл, ако се забави назначаването, застрашава ли се подготовката на изборите ни зад граница? Ако се забави назначаването, се застрашава подготовката на изборите в чужбина. По повод подготовката на изборите в чужбина, дали... външният министър принадлежи на някоя партия или не, няма никакво значение. Как се организират избори в чужбина, когато се сменя редовен кабинет с редовен кабинет, когато няма служебен кабинет? Еми, външният министър е партийно назначение, политическо назначение, има си правила, по които работи външно министерство. Външният министър няма почти никакъв допир до това как се организират изборите в чужбина. Това е 99% техническа работа и нищо друго. Има си и хора, които отговарят за това външно министерство. Така външният министър не се занимава, той се занимава с външна политика. Така че този аргумент е нелеп. Аз искам още веднъж да подчертая, че в момента разговорите са предимно за това какви са новите параметри на промените в Конституция. Всички трябва да го разберат, и колегите от ППДБ да излязат да се защитат промените в Конституцията и да разберат в каква нова парадигма и в каква нова логика работим в момента.
защото в крайна сметка промените в Конституцията се случиха заедно и по тяхно настояване и с техните предложения. Сега в момента е редно да излязат и да ги защитат. А не да следват логиката на президента. Няма ли обаче да има според вас натиск върху евроатлантическите партньори? Господин Митов, има ли според вас натиск върху Главчев от евроатлантическите партньори за това? Вие да бъдете и да бъдете сменен външния министър? Не, господин Главчев е взел това решение. Пълно самостоятелно мога да ви говоря. И ако президентът Румен Радев не подпише указа, не изпадаме ли в задънена улица? Естествено, че изпълня, но аз няма как да предположа, че президента Радев няма да изпълни конституционните предписания, защото те предполагат той да одобри предложенията на служебния министър-председател, който в момента носи цялата отговорност. Благодаря. Може да направи една забележка и тогава да иде решението на Димитър Ковчев, как ще го коментирате това? Много лесно ще му коментира, че познава него, той е бил външен министър и няма как.